Показваме успешни млади дами в днешното предаване. В седмицата на баловете Цвети Петрунова ни среща с Елеонор Спасова от Софийската математическа гимназия, която е приета да учи финанси в престижния факултет Уортън към Университета Пенсилвания. Сред бившите възпитаници на този колеж са имена като Илон Мъск и Доналд Тръмп. А какво иска да каже бъдещата студентка на управляващите у нас? Нека чуем нейното послание. Здравейте, това е нашия двор. Тук всеки от нас е прекарвал големите си междучасия. Последната ни класна стая е на втория етаж, последните прозорци, където сме изкарали цялата си година от 12 клас. На тази тенис маса доста сме седяли да учим. Като бяхме по-малки, просто сядахме върху нея с тетрадките и сме решавали задачи доста. Общо взето не сме играли тенисна маса върху нея, но ученето си беше доста. Спомените на 19-годишната Елеонор Спасова са изпълнени с носталгия, но и стремеж към едно непознато утре. Доброволец, шампион на международни състезания по финанси, актриса, бас-китарист и бъдещ стипендиант на Университета Пенсилвания. Част от престижната Брашланова лига и в едно от най-добрите бизнес висши училища в света. Често побеждаващо дори и Харвард по рейтинг в сферата на финансите. Една момиче, уж като всички, които тази седмица броят до 12. Но и не съвсем. Честно казано, аз доста се промених от момента, в който влязах в гимназията и до сега. Станах доста по-спокойна за повечето неща. Освен това имах и страхотни учители, които ни учиха на разни житейски неща, не само на материала в училище. Какво успя да си откраднеш като знания за живота? Първото беше, че и утре е ден, нали? Не трябва нещата да се пришпорват супер много. Ако нещо не върви днес, може да го оставиш и за утре и да си спокоен с това. Аз съм на 19 години и имам много мечти. Мечтая страната ни да бъде едно по-добро място за образование, за работа и за живот. Седмици преди абитуриентския си бал, Елеонор застана пред висши политици и представители на властта, като част от международната конференция за влизането на България в еврозоната и Шенген, и сподели своите мисли и надежди с тях. Освен на моите лични мечти, аз имам и такива, които са свързани с това България да върви напред, защото аз точно за това говорих и в моята реч, че ми се иска България да може все повече да се доближава по стандарт на живот до по-развитите европейски държави, защото то е ясно, че ние изпитваме носталгия към държавата и бихме се върнали заради това, но реално искаме да имаме и други причини да го направим. Да не е само, че приятелите ни са тук и сме израснали тук и ни харесва да живеем тук, ами и да имаме възможности да се развиваме кариерно. Кой носи отговорност за тези възможности? Кой носи отговорност? Мисля, че сегашните политици носят доста голяма отговорност за това. Те тази отговорност постоянно си я прехвърлят, занимават се с някакви дребни неща. Нали, всички гледаме новини, това как постоянно се карат за някакви неща, които не са чак толкова важни. А за мен няма нищо по-важно в момента от това да задържат наистина младите хора в България и то по тяхно собствено желание. Нали? Не само да им казват, вие трябва да останете, да бъдете патриоти, защото не е само това начина.
СМГ тази година ще се раздели с един много хубав випуск. Това, което наблюдавам като явление е, че повечето деца избират чужбина като локация, за да продължат своето образование, но да им надеждата, че те ще вземат най-доброто оттам и ще се завърнат в България, за да реализират своите познания и да бъдат в полза на обществото. Това, което мога да кажа е, очакваме резултатите, предполагам, че те ще бъдат отлични. Наистина един много силен випуск с едни много позитивни деца и ученолюбиви най-вече. И ето, че в съботния следобед на 25 май 2024 класният ръководител на немската паралелка на СМГ посрещна своя клас за последен път у дома. Супер се чувствам, въпреки че имах малко нерви сутринта с прически и работи, ама то сега вятъра ще ми я развали, така че няма значение. Очаквам да си прекараме супер с класа сега. После ще ходим на дискотека, естествено. Сега съм щастлива, после сигурно ще си спомням с носталгия за този момент. Винаги сме се гордели още от детските години. Радваме се, че завършва успешно и пожелаваме добър късмет. Най-важното, на което успяхме, да се справя сама с всичко. Всичко, което е постигнала, много малко хора не вярват, но тя се справя абсолютно сама, без нашата намеса. Нито сме знаели какви домашни пише, нито как кандидатства дори. Абсолютно сама се справила в живота си до сега. И от вятъра в пратал по дуене, още това лято Елеонор ще полети над океана, за да продължи да сбъдва мечтите си. Някой ден и в България.